броени дни получи голяма научна награда в Москва. Така че онова детенце си е гений. Така се казва. Спаски Римов. Ама сега, нека да не снимаме така. То не е за първи път се срещаме с него и не за първи път се обръщам с него за финансова подкрепа, когато трябва да дадем път, насока и помощ на талантливи деца от моето училище, а те са талантливите деца и на септември на общината. И днес му се обадих по телефона и аз благодаря му, че веднага се отзова, защото за втора поредна година имаме дете, което е спечелило награда в конкурс на НАСА, който се организира ежегодно и най-добрите деца в областта на астрономията участват в него и имат право да посетят Измир, където се намира третия по големина център на НАСА за подготовка на астронавти, космонавти и в реална среда тези деца имат възможността да бъдат обучавани и да разширят познанията си в областта на астрономията. Миналата година беше Мариела Табакова, а тази година е наша ученичка от 8 клас, казва се Йоана Гладичева. Вчера педагогическият съвет взе решение, че ние можем да отпуснем една скромна сума от 200 лева като парична награда на детето, но сумата надвишава над 2000 лева и тя не е по силите и възможностите на това семейство. Затова се обърнах към господин Рачев и съм изпратила съответно и искане до Общинския съвет, до кмета на общината, те също да подпомогнат финансово семейство Гладичеви, за да може детето да отиде в Измир. По този повод вчера казах на колегите, гледах един филм по TV+, за едно дете от Ловеч или Габрово, цял филм направено, как ще отиде, как спечелил този конкурс на НАСА и какъв голям шум се вдига. А ние имаме втора поредна година и някак си незабелязано тези неща минават за обществеността, за органи и организации, които трябва да помогнат и да съдействат за развитието на тези деца. И по този повод, тъй като сме се чули повече от 2 години с Марин, той вика, дано да съм за академ, ще помогна, защото на времето дадах път на едно младо момче, което доказа, че има потенциал, има цели, има приоритети в живота си и ставаше дума за наш бивш ученик Спаски Римов, който е 4-та година студент в Медицинска академия София и който стана лауреат на Национална олимпиада по биология, получавайки отлична оценка 6.00, той влезна без приемен изпит по биология. И когато Спаски Римов тръгваше преди 7-8 години, участвайки в първата олимпиада в Разград, отново се обадих на Марин. Ама защо ви се обадих? Обадих се за финансова подкрепа, защото по същия начин не можехме да намерим спонсори. Тогава и бюджета на училището беше по-малък, той ни се задържаше от общината и бяхме в една безпътица как да помогнем да отидат и тогава се обадих на Марин. И той какво направи, Марин? Марин подпомогна. Подпомогна участието на детето в Разград. Годините си върват и най-хубавото, че независимо от превратностите, той има сърце и откликва, поощрявайки финансово тези деца. Преди броени месеци наши деца отново те получиха еднократна стипендия от него. Това са ни децата, които участват в СИП Религия и имат национални награди и отличия от конкурси на Министерството, като последното е братчето на Йоана Гладичева, спечели първо място в националния конкурс Бог е любов с есе. Така че научих, че е подпомогнал тези деца, защото те трябва да бъдат поощрявани. Само искам да те коригирам, не е еднократно, аз мисля, че стипендията е еднократна, не е ежемесечна. Ежемесечна е и ще продължи до края на учебната година. За това Не, говорим, че аз съвсем случайно научих от великата интернет мрежа, че има такива деца от нашето училище, които той поощрява със стипендии. Защо така откликвам по този начин? Защото смятам, че е недопустимо
общинско ръководство, така голямата общественост в септември, когато трябва някакви заслуги да се преписват, да са най-отпред пред хората, но когато трябва реални действия да се свършат, никак няма. И недопустимо е отличници като Спас Киримов, като други такива като него, които с труда са постигнали това, което са, да се поощряват с някакви смешни суми, с по 20 лева или нещо такова. Доколкото стигна до мен информация, кметът бил подписал някакви грамоти и стипендии, с които да наградат пълните отличници на средното си образование с по 20 лева. Това за мен е една подигравка с труда на тези деца и с признанието. По-добре нищо не му дай му една грамота, но не и 20 лева, защото 20 лева за мен това е подигравка с тези капацитети, които излизат от нашия град. А той е доказал с най-различни сфери, че имаме доказани хора, които са произлезнали от нашия град. Сега, в интерес на истината, тази инициатива на община Септември още от времето на господин Томи Стойчев, да бъдат отличавани учениците, които завършват с отличен успех, е много добра. Тя не се среща във всички общини. И по този начин децата разбират, че общината е оценила труда им и вижда в тях хора, които ще им дават шанс да върват напред. Сега, що се касае до размерите, аз не мога да го коментирам, но имало е години, когато наши ученици са ходили на екскурзии в Тунис, което струва пари, нали? Аз понеже станах пряк свидетел на една такава ситуация и точно в този момент... Говорим за нещата, нали, такива каквито са били през годините. Казвам, че това е инициатива на общината. На времето аз като главен експерт по образование успях да уведа господин Стойчев и на нещо много хубаво като инициатива. Така, и трябва да се сещаме за тия деца. Трябва да бъде първата, нали, която е за тези инициативи. Не от празник на празник, нали, Марине? Предизборна кампания на предизборна кампания. От предизборна кампания, така и от популизъм на популизъм. Да. Въобще трябва да има една стратегия за поощряване на талантливите деца на община Септември. В същото време не трябва само да се удряме гърдите с това, че ние им даваме стипендии на талантливите деца, защото трябва да ви кажа, че аз съм единственото училище в Република България, където не постъпват тези пари в бюджета ми, а остават в общината и общината с държавните пари прави пиар акции, като им ги връчва. Да, а в същото време те се отчитат на моя бюджет, защото всичките тези деца, възпитаници на училище Христо Ботев, се поощряват от републиканския бюджет съгласно наредбата за талантливите деца. И тези стипендии, които се получават, нали, това са държавни пари. Искам да се направи разлика между държавното финансиране и общинското финансиране. В същото време, в интерес на истината, трябва да кажа, че Общински съвет Септември, още от предишния си мандат, и в настоящия си мандат, даваме стипендия на едно дете, което е без родители. Това е също наш бивш ученик, който също е отличник, е четвърта година студент на медицинска академия. Защо го казвам това? Защото населението на този град трябва да знае, че плащайки данъците си, подпомага и това дете. Защото как се формира бюджета? Бюджета се формира от постъпленията, които ние даваме под формата на данъци и такси, работещите, тези, които не работим, пък плащаме други данъци, и общината трябва да бъде категорична, когато се дава нещо, да кажат на населението: ето, ние успяхме от средствата, които вие сте дали в общинския бюджет, да заделим една такава сума за талантливите деца. Говорим за по-голяма отчетност и за една цялостна стратегия за тия деца. Значи за мен е недопустимо постоянно да се тиражира как нашата община е най-бедната, най-малката, едва ли не неоправданата и постоянно оправдания. Значи първо, нашата община нито е най-малката, а нещо повече. Тя е на трето место в областта от 12. Бяхме на второ. Мисля, че сме на трето по брой население и населени места, но дайте да не спорим сега още
още по-красноречиво говори това, което искам да кажа, ако сме и на второ. Значи, какво излиза, че ние сме една от най-големите общини в областта, а постоянно се тиражира тук в нашата общност, че ние сме малки и бедни. Това за мен е някаква демагогия, която е много удобна така за тиражиране, но не е реалната истина. Сега в Пазарджик дъщеря ми преди една година завърши с златен медал с пълно 6, нали, през всичките години на средното си образование и беше наградена с 500 лева. Значи, както тя, така и други деца като нея. Не, редовно награждава, по 500 лева. Тук ги награждават с по 20 лева. Нека да са 200, нека да са 150, но това, което стигна за мен, 20 лева, кметът дарил, стимулирал отличния успех на деца в един вид. За да не съм голословен, ще ги извадя точните данни, кога точно се е случило това нещо, защото това страшно много му удари сърцето. Че трябва да има цялостна стратегия и да има прозрачност в... И постоянство, значи как... Само да те помоля, Кажи да горе. малко. И ти що не каза, че трябва да не снимат? Че аз обещах и по телефона още на госпожа Мецка да успокои родителите и детето, че това, което не могат да съберат като крайна сума, аз ще го допълна, нали, колкото и нескромно да звучи, това ще направят това дете. За да може да си постигне целите и съответно след това вече времето ще покаже по-нататък как ще се развива. Така, в допълнение... Дай Боже да върви по пътя на Спаския Римон. Дай Боже. В допълнение искам да кажа, че ние ще се обърнем към и други хора, които имат възможности, но първият човек, на който се обадих е Маринката, защото той и друг път е помагал. Той е бърза помощ с те, заради това. Дай Боже да има и такива. Кой къде? Говорим за реформиране на здравната система, дай да реформираме и другата. Любо, твоя приятел от кмета на Бушуля, като му трябва песък, ти си го поръчва от ТВС-то Бушуля, Това да ми го поръчва снимай. от ТВС-то. Сега той не ми е приятел, той е войневото, аз съм война. А ти знаеш, че аз съм война? Не. На кой си? На Христос? На Христос? Ига, добре ли, Любо? Бетоновия възел. Неговата съпруга е на... Моя съпруга е Войчо, на моята Зълова. Затова викаме войневото. Не, записваш сега такива. После ще изрежем това, което не ти харесва спокойно. Така че не ми е приятел. Те му викат войневото. Аз викам, крий, че съм ти война. Любо така. Стефче, различните неща, които може би са важни. Аз съм на тия години, където вече имам други приоритети, но в интерес на истината, слава Богу, че има такива хора като Марин. Изглежда като извънземен понякога. Колко повече ни пречи, толкова повече помагам. Това е показала историята. Не, но той винаги имал много хъс и много амбиция и знаех, че ще откликне и този път. Това е в интерес на истината. Освен, че му прося пясък от време на време за опесъчаване на двора. Ама 2 години си ги пази, миналата зима беше лоша, добра, тази зима добра. Ето И по принцип, ето слънчице, тук е описано всичко. Значи тук заснема едно с телевизията съм тук и говорим на това. Така. Това да признавам, че съм в една случай. А самото дете може ли да го снимаме? Разбира се, това е златно. А тук ли е в училище? Сега в момента, ако знаеш какво има.